Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор с известна пауза по независещи от нас причини. Лошото е, че и ние като Бруно Акрапович нямахме план Б и сега за известен период от време ще бъдем в този формат. Както... Е, такой, това е план, това план цели е според тебе? Кое? Казвам, че нямахме веднага готов план да реагираме в... На секундата, както и треньора на твоя любим отбор нямаше план Б срещу Лудогорец и Локомотив Пловдив. Отново започваш с моя любим отбор. Еми, се с за добро или за зло, за добро или за зло ти е постоянно трън в очите този отбор. Не знам защо. Не бе, изобщо не ми е трън в очите, просто давам. Може би има защо, може би има защо, просто както де. Давам пример, нищо повече. И пак, значи, разбрахме се да започваме да говорим за съдийството и пак почва с Акрапович и с ЦСКА. Абе, просто унагледих ситуацията при нас. Нищо повече. А пак, и отново си... унагледяваш с... Явно това е твой футболен еталон. ЦСКА София Акрапович. Невероятен. Защото постоянно даваш примери с този клуб. Бе ми там намирам. Било то припознат или неприпознат, постоянно го даваш. Винаги го изтъкваш напред на линия. А там намирам някакъв... Някаква аналогия, защото, примерно, ние като бяхме пред фалит веднага план Б, феновите спасихме отбора, а при Бруно сега нямаше такъв. Ми, при Бруно, що да няма такъв? Има план Б, Купа България. Ще го видим това план Б по-нататък. Сега, както обикновено, нека се започнем в първата част на предаването с актуалната тема, пък то най-актуалната е ясно, че е съдийството. Заваляха... Ами... За голямо съжаление... Критики най-меко казано от всички посоки по всички съдии общо взето. Ами, то вече има футболен фолклор от много години всъщност. Една песничка съдията, съдията и така много точно. До тука. Точно така, да, до тука. Повече няма. Но това, като че е напластено вече в съзнанието на българския фен, на българския футболист, на българския футболен ръководител, може би на самите съдии е напластено тук в България. И този кръг е така последната, поредното доказателство за това, че съдийството България е многолико. Защото той има едно лице в чужбина, същите тези рефери, които показват не лоши качества, не лоши така наряди дават, даже някои доста добри, доста сериозни, оценени професионално от международни наблюдатели. И също време, когато дойдат тук в България, в родното първенство, се получава нещо супер странно. Същите съдии, които са... Странно да, или не чак толкова много странно, като имаме предвид родната действителност, е оня ден, излиза шефа на съдиите и ти заявява, че всеки клуб си има човек, който се занимава с съдиите. Херо се чуди кой е този човек в Берое. Имат ли, нямат ли клубовете? Ами, добре, можеш да ми обясниш какво означава човек да се занимава със съдиите? Еми, да бъдат по-благоразположени към конкретния клуб, да кажем, в конкретния матч. Благоразположени. Защото футболен съдия идва от думата съдия. Съдия. Да раздава съдия правосъдие. Съдия в съдилищата. Именно, да. Правосъдието. Да раздава, нали знаеш, че по принцип, всеки един съдия полага клетва, когато встъпва в длъжност. Сега, доколкото знам, нашите съдии, футболните, едва ли полагат клетва, но би трябвало да имат някакъв устав. Било то морален, етически. А и по принцип, самата дума съдия би означава, нали, темида. Идва също и от темида. Футболната темида по този начин също се, нали, оприличава съдийството, но се оказва, че темида не е точно темида, ами е темида в някакъв роден вариант. И пак ти казвам, този вариант, когато е в чужбина, същите тези съдии свирят по един начин, държат се по друг начин, всъщност по същия начин. Когато дойдат тук в родното първенство, нещата стават различни. Еми пак опираме до тия хора, които... Така. Сега, дали точно до тези хора опираме, или до самите футболни ръководители, е доста сложно да се прецени. Защото тези хора са зависими от футболните ръководители. Естествено. И в крайна сметка, когато един футболен ръководител каже този искам това, не уточнявам кой какво и какво иска и кой е футболен ръководител, явно това трябва да стане.
Ами на чува се беше... за организация. Значи, не знам дали се спомняш, имаше по едно време, много често се използваше думата организация за нашите клубове. И най-интересно е, че тогава под организация не се разбираше, примерно, добре функционирани, добре ситуирана структура в клуба, добре функциониращи звена в самия клуб, добре функциониращи общо като цяло структурите в клуба. А организация означаваше тогава общо или добре да работиш със съдиите, или да си нагласиш добре мачовете, да ги купиш, да ги уредиш. И горе-долу с това се оприличаваше думата организация, ако го помниш този период. Много добре. Значи, като питат, има ли добра организация? Да. Това означава, че какво? Или си фанал двама съдиите по малата панесото, примерно. Или си наредил напред 5-6 мача, си ги взял, примерно. По един или друг начин. Без да уточнявам как. Дай Боже, с чисто футболни аргументи, но всеки знае всъщност как тези мачове се взимат. Жоро, тук опираме до нещо друго. За мен не е нормално да излезе шефа на съдиите и да каже, че му е звънял определен президент на определен клуб. Първо, не е нормално изобщо да му се звъни. Второ, значи, не е... може да му звъне. Не, може да му звъне да му честити рождения ден, примерно. Естествено, че не е звъннал за това. И второ, не е нормално шефа на съдиите пък да го оповестява, но за мен лично. Но, айде, кажи ми, кое е нормално в нашия футбол? Кое е нормално в нашия футбол? Абе, то много ненормални неща има, ама сега ще говорим за съдиите, пък там май вече... Влизаме в една странна симбиотична система между медии, съдии, футболни президенти, фенове, футболисти, спортно-технически щаб, които са в една така динамика, само че собствена си динамика. Самите те не могат да удължидат на децевика на къде плува кораба, защото всеки едновременно е зависим от всеки, но и едновременно иска да се разграничава в една или друга форма и се търси своята независимост. Това ти казвам, това важи за фенове, за медии, за футболисти, за всичко. И за самите ръководители. Повечето от самите ръководители искат те да карат влака, казвам повечето, не всички, особено тези, които са на по-големите клубове, без да уточнявам. Но не се случва, не може винаги да се случва. Като с едно огромно голямо изключение, всички го знаем кое е това изключение. Но това ти казвам, че няма... Има хаос, един постоянен хаос. Един постоянен мръсен поток, включително и в медиите. Включително и по време на самите мачове. Има лоши отношения и нечисти отношения между самите фенове. Говоря и в големите клубове. Най-вече двата най-големи клуба, които имат най-голямата фенска маса, включително и пловдивските, да не искам да ги изключвам. Говоря за двата Софийски, Левски и ЦСКА. Там също гледа, че има едни браунови движения, които самите агитки не са се обединени, самите фенове не са обединени. Едните флиртуват с ръководството, другите атакуват ръководството. Това важи по отношение на всички участници в футбола, включително и ние журналистите. И то е хаос, няма подредена система. Също изключих един много важен фактор. Може би от него трябваше да започна. Това е Българския футболен съюз. Защото всички казват, че рибата се вмирисва от към главата. Това наистина е така. И всеки говори за промени. Всъщност тези промени обаче не се случват. Ами те не само, че не се случват, ами няма и желание да се случат. Точно така. Но иначе всеки анонсира, че трябва да има промени. От настоящото ръководство никой не ги иска тия промени или поне аз не виждам такова желание. Да не говорим, че според мен футболния съюз последните години се имитира работа. Имитира се работа. Не искам всички които участници там в тази структура да ги съвам под един похлупак. Говоря основно за ръководните тела. Там също има зависимости. Там също има един хаос в отношенията. Този е на еди си кой човек, другия еди си кой му поръчва, не знам си кого. Ами Жоро, най-малкото имаме президенти на клубове в ръководството на БСК, което... Това е конфликт на интереси, а там да не говорим, че има един огромен конфликт на интереси, свързан с... Всеки знае с кого е свързан този конфликт на интереси. Един и същи човек е в изпълкома, президент на най-богатия футболен клуб и шампион на България, притежател на телевизионните права и какво ли не. Което е всяко едно първенство, ще да го качат, ще да дигнат на балон всички. И логично близо 10 пъти, поред шампион.
Ами сега, значи, нека не подценяваме качествата на футболисти на Черна Гора. В никакъв случай не ги подценявам. Имаше си определени първенства, в които си бяха класи на всички останали отбори. Точно така. Но тази доминанта, която до някъде им се създава изкуствено, им изиграва лошо сега в европейските клубни турнири. И нека... това се видя в последното издание на Лига Европа. Нека тя да ги оставим на страна. Говорихме за всички. Да, не, защото всички тези разклонения са... Точно, иска да ти кажа точно това, че в футбола всичко е свързано. И съдейството включително. Защото тази симбиоза от зависимости води точно до такива резултати. Пред мен е програмата... Нека да не се връщаме, нека да не се връщаме за моя една любима фраза от години останала. Сега малко по-рядко се използва. Съдията се подигра с труда на момчетата, която често се използваше от нашите треньори. Имаше едно продължение за съблекалнята. Вижте ги как плачат. Елате в съблекалнята, ги вижте как плачат момчетата. А сега какво да им обясня? Да, да. Как ще обръща сълзите им и така нататък. Въпросът е, че сега пак, особено след този кръг, ескалираха нещата. Ние в предното издание на предаването се пожелахме да няма подобни процеси. Абе, по-скоро завършихме предаването, че пак ще се говорим за съдиите след следващия кръг. Да, да, с пожеланието да не се случва, но се случи. Ето го, ето и в крайна сметка, след почти всеки матч имаше претенции. Еми, Жоро, ето ги. Меко казвам, предказвам. Първи матч, Арда Черно море, 1-0, Черно море пуска жалба срещу съдията. Втори матч, ЦСКА – София Локомотив Пловдив 0-0. ЦСКА – София, от това, което прочетах в официалния им сайт, имат претенции за две дуспи. Преди матча там пък няма да казвам какво напрежение. Всички го знаем, няма смисъл да го преповтаряме, препотретваме пък от страна на Локо Пловдив. Етър, ЦСКА 1948 сякаш нямаше съдийски гафове или поне не чух някой от ръководството на двата клуба да заявяват такива претенции. Беро Лудогорец имаше. Четвърти Херо. Матч, Беро Лудогорец, Херо беше меко казано, побеснял след матча. Говореше за клане в 4 поредни матча по безскрупулен начин. И последния матч, който се изигра преди записа на предаването, Левски Ботев 2-2, там също поне някакви фрапиращи съдийски грешки не се забелязаха, но от 5 мача жалба, претенции и много претенции. Ами, уви така е. Уви така е, лошото е, че още не са дошли плейофите. Е, там вече ще има... Тогава ще има разпределение на евроквоти. Шампионска титла няма да говоря, защото е безмислено. Предпостоят и четвъртфинали, полуфинали и финал за Купата на България. Предстои битка за разпределение на местата за оставане и за изпадане. Така че напрежението те първо се покачва. И може би, това го казвам много пъти, но крайно време всички участници в този общ един процес да си подадат ръка, но едва ли ще стане. Или ако стане, ще бъде само проформа. И какво да говорим? Ще продължим да наблюдаваме процесите. За съжаление, по-малко говорим за спортно-технически достоинства, за игра, за фейрплей, за надиграване, тактическо, спортно-техническо или физическо, имам предвид като качество. Повече говорим за съдии, за скандали, за претенции, футболен съюз, президенти, хванати, пуснати. И... Много интересно, че пък и шефа на съдиите влезе в обяснителен режим. Това назначение. Защо? Това защо? Еми, шеф на съдиите. Едва ли това му е работа да се обяснява и това пред медиите, но той си знае. Може би иска да внесе повече прозрачност, както се казва, в действията на комисията. Абе, направо си обясни защо е назначен Железов. Еми, някой макар, президент му звънял. Макар, че и там имаше сериозно разминаване, но между думите му и действията кръг по-рано. Еди с кой съдя да. Не може да свири през два мача, пък той на друг отбор е свирил през два. Да, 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 да. Виж, темата е безкрайна. Предавам ти да спрем до тука.
Така не, че имаме още поводи. И да пожелаем лек ден на зрителите, а пък ще срещнем следващото издание на Кота Спор. И то ще е съвсем скоро. Утре би трябвало да запишем следващия епизод, след края на последния матч от кръга, в който обобщаваме какво се е случило в кръга. Имаше доста интересни матчове, като започнем от дербито за то май вече стана за второто място. ЦСКА – София Лок. Да, да, ама да не го анонсирам, има си достатъчно. Има, ще говорим по време на преданието. Окей. Анализа на кръга. За финал ще се оправи ли съдийството ни? Разбира се, как не се оправи. Що за въпрос ми задаваш? Кога? Кога? Не знам, ако някой знае дали се оправи, това е само Господ. Друг не знам дали знае този отговор, отговор на въпроса. Да видим, да видим. Добре, Жоро. Добре, айде. До скоро, да кажем до скоро. Приключваме до тук, до скоро. Да.